Кирил Кирилов е роден на 13 март 1986 г. в София, но родовия му корен е от град Кюстендил, където прекарва детските и юношеските си години и завършва средното си образование. Завърших актьорско майсторство за драматичен театър през 2011 година в Югозападния университет Неофит Рилски. В следващата година, 2012, защитих магистърска степен по театрална режисура. Дипломният ми спектакъл беше "Последна чашка" от Харалд Пинтър. Следващата година, 2013, пък завърших журналистика в Софийския университет, в факултета по журналистика и масова комуникация. Пак така горе-долу направих, че магистърската ми теза да е свързана с театъра. Актьорът, медийно лице, лайфстайл икона и театрален посланник ми беше темата на магистърската теза. През 2014 година попаднах по чиста случайност в Видинския театър. Тогава Ирина Флорова-Капелова беше директор. Търсеше млад човек за една от постановките, които трябваше да репетират тогава, Дом номер 13. Дойдох случайно на граждански договор, така започнахме репетиции, хареса ми колектива, те ме харесаха мен, режисьора ме хареса, очевидно и директора тогава, Ирина, ме хареса, защото направи всичко възможно да ме назначи на щат. Още същата година, 2014, ме назначи. И така до 2018, когато реших да търся други творчески хоризонти, честно казано, тогава и заплащането беше обидно ниско и други фактори се насъбраха. Във времето, в което е отсъствал от театъра, Кирил Кирилов се е занимавал с реклама и организиране на събития в София. Бил е журналист в регионалната радиостанция на БНР за Северозападна България, Радио Видин, където е бил редактор, водил е емисии, новини, сутрешен и следобеден блок. През тези години някак си все ме влечеше към театъра, споделя Кирилов. Николай Янев стана изпълняващ длъжността директор през 2022, мисля, че беше към края. И говорихме с него да направим някаква пиеса, насочена към ученическата аудитория. Така се завърнах всъщност в театъра, така стана моето завръщане. Направихме "Торба с хитрости" по "Приказки за хитър Петър", пиеса от Панчо Панчев. Имаше доста голям успех, игра се доста, дори за празника на града на следващата година, 23-та, я пуснахме с вход свободен. Залата не можа да побере всички желаящи да гледат, просто хората почнаха да си тръгват, тъй като нямаше място за всички. И така решихме да направим още една постановка за деца и ученици, която съвсем скоро и беше премиерата на 6 март. "Дороти и вълшебният свят на Оз". Тя пък е по мотиви от романа "Магьосникът от Оз". Междувременно се наложи да вляза и в ролята на Езоп, в спектакъла Езоп от Гилерме Фигередо, тъй като актьора Иван Рангелов, който играеше тази роля, напусна театъра. Отида и той като млад човек да търси по-добри хоризонти в Съединените американски щати. И тази роля направихме, изиграхме и ето ни сега тук. Така, след спечелен конкурс, обявен от община Видин, драматичният театър бе оглавен от актьора и режисьора Кирил Кирилов. Аз имах някаква визия в главата как трябва да се ръководи, да се управлява, в каква посока трябва да върви театъра, предвид това, че доста време съм работил тук и през времето, през което не съм работил, никога не съм прекъсвал контакта с колегите. Почти всеки ден съм се чувал с част от тях, с които сме поддържали по-близки отношения. Написах една, смея да кажа, изпълнима концепция, която не съдържа някакви фантастични имена и фантастични визии, които е ясно, че с малкия бюджет, с който разполагаме, не могат да бъдат изпълнени. Написах една реалистична концепция. Подадох документите по каналния ред в община Видин, след което бях поканен на събеседване с комисия и така спечелих конкурса и от 11 марта оглавявам драматичния театър. Няколко са основните приоритета, които Кирил Кирилов си поставя като директор на Видинския драматичен театър. Най-първите задачи, които съм поставил, които съм описал и там, които смятам, че са изпълними, са да направим разнообразни пиеси, които да се харесат на широк кръг от публика, на широка аудитория, да излезем от пределите на Видин, на Видинска община, на Видинска област. Това вече е възможно, тъй като с Езоп, който споменах, това беше проект, с който театъра успешно реализира и с този проект спечели пътнически микробус, декоровоз, така че за нас вече е много по-лесно да пътуваме.
Това е една от основните идеи с спектаклите, които тепърва ще реализираме, да направим максимално много гастроли в максимално много населени места, тъй като реално в Видин на свободна продажба, каквото и да си говорим, едно представление може да се изиграе до 3 пъти максимум и то не на пълна зала. Ако направим организация, училища или някакви предприятия, можем да стигнем до 5, до 6 пъти максимум с огромни усилия. Тъй, че трябва да търсим и други хоризонти, и други аудитории, а и това е хубаво за колегите актьори, защото ще се срещнат с друга публика, ще се срещнат с публика, която реагира по различен начин на различни места. Какви нови пиеси ще бъдат поставени, ще ви разкажем в следващите и новинарски емисии.